Oh shit. Bola. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Build Battle с тези двама прекрасни господа. Днес сме се събрали тук в Hypixel и сме готови да строим. Яна, какво може да гласуваме за рожден ден, Tetris, от айфовата кула, Fireball. Айфовата кула. Айфовата кула. Не, бърдей. Аз не съм за... Ами добре, значи ще бъде бърдей. Това ще бъде бърдей секс. Така ще бъде. Ще има честит рожден ден. Айде да пускаме спид билда. Аз не съм доволен. Армор стандовете. Вау. Не ме. Аз също не съм доволен, но това нещо ще му кажа, окей. Много бейсик стана. Не, кефи. Няма как да супер пъпо. Ау! Аз точно това направи. Колко гаден човек съм аз. Не, това е кугер. Това е... Окей, аз ще рекогласувам с Legendary. Окей. Това е... Моята мусака обаче е направена от торт. Да, това е твоята мусака физе, точно така. Какво е това? Хайла. Това е булшит. Това е манкеф с очите между другото. Това очи ли са? Ако се очи му давам, окей. Това е Майнкрафт. What the f... What? Дърткейк, братче. Дърткейк. Жек, дърткейк. Това е яко. Дърткейк. Това е яко, защото това е глаза... Това е легендари. Това е легендари. Това е легендари. Кейк. О! О, 18. Това е епик. В смисъл, това ми хареса. Това ми хареса. Това е окей. What? Супер пуф. Я. The cake. Това е пуф. Супер поп. Билдър. О, вижте какъв. О. Демой. Нещо различно. Аз ти дадох легендари сега. Естествено. Легендари някак. What? О, това е. Това е гърти, бат. Това е епик. Това е легендари всъщност. Това е шведска торта. Това е шведска темата. Ето. 90. За да уважим нашия приятел Дидо Ди. Пак. Това е много яко, не да ме си. Builder Skypex. Това е... Good. Да, торта се усмихваме. Няма как да му дадеш по-висок рейтинг. Builder Kitty Bomb. Добре, това е копипаста, това е пуп. Това е generic build, аз ти казвам, това са generic билдове. Това не са истински билдове. Builder... What? Като говорим за истински билдове, що за... Торта е това? Това са Towers? Странно wow. Представи някой дете. What the f... Oh. Това е пуп. Това е пуп. Тежка пупня. Това е пуп, кучешка храна. Wow. Тежка пупня. О, бой! Здраво, Хайш. Третия. Човек, аз съм седми. Това е за свастиките. Да. Тая игра е била пълна с евреи, аз ти казвам. Искахме да снимаме. Как правим това нещо около 5-6 човека, за да може да буквално да бустваме който искаме на първо място, но не ти се получи. Да, не ти се получи. В момента не е гарантирано, че таланта ми ще бъде оценен. Фак! Чакай! Така. Да, в една игра сме. В една игра сме, виждаме... Не е пресни. Преси го. Ето го, бе, бате! До парката, яката, до парката. Абе, ти имаш такава плитка коса тука, като на тия старите фолк певци. Като на старите фолк пъщи. Барабан, геймбой, Tetris, Pi. Tetris ми харесва. Аз го съм геймбой. Pi?
Защо пай, трябва да правя пай? Не мога да правя пай. Премалко направих пай. Сисът, това е bullshit. Ами аз имам... Oh my fucking god, за първ път нямам никаква идея какво да направя. Аз имам идея, пичове, в момента ще beholdнете. Пай. Бате, дори не знам как изглежда пай. Оу, шит! Моля! Не, аз дадох легендари, стискам палци, се скачили! И аз дадох легендари, това е най-великото ръсва. What the fuck is this? What the... Я, има табелка. Това е торта. Това е торта, да. Значи моето е най-допретляващо нещо може да се пусти. Лошо. Вече съм оптимист. What? Чакай малко, аз вече съм оптимист, аз мисля, че имам най-близко до темата. Sponge pie, the best pie. Това са цици. Това са, да. Цицу мъфини са това, цицу мъфини. Да видим. Не, аз мисля, че трябва да запишем още едно речко. Е, това наистина прилича на пай, това е епик. Прилича на пай. Това прилича на ябълков пай. Нямам никаква идея как. Какво е? Това е какво? Това е потка. Мокни бе, супер пуп е това. Ето... Това е, мисля, че е легендари. Той е същия дизайн от предния път, само 90. Само с променен цвет. Вау, това е като пакпан. Това е като пъмкин пай, да, това е епик. Да, тежко. Това е гъс. Това е лекава, че е в името на кравата, човек. О, ноу. Аз съм на 6 минута. Много добър на видеоиграта. Скачвам. Аз съм пред теб. Да. Скамас. Започваме последната вратка. Да видим по какво ще ни се спадне да гласуваме. Надявам се, не е някоя простотия. Хоп, да че. Сега ми се опрости. Нинджа Търтълз. Спагети, ооо. Спагети. Тост ма е сала. Брадвата ме кефи. Да, аз ще гласувам за Бук. Спагети. Е така, Ника. Не, човек! Сега ще има 50 Shades of Grey. Дайте видим дали ще стане. Дайте гласуваме. Пригответе. What?
Не, не, не. Що не е книгата на пакта, която между другото е добре да си купите? Не е книга. Бате, защо всички копи пестите едно и също? What the fuck? Това е тази книга, смисъл това повече. Мисля, това въобще не ме кефи. Мисля, това е булшит. Бате, това е булшит, това не е по темата. Значи това хората са си назубрили да строят едно нещо и го правят на всякаква тема. Това е бати ми зараблет. Това е горе-долу мяза, това е добро. Кишните. Това е малко като отворена енчант книга. Как подява ли това книга? Това е книга. Тея хора се подиграва. Психично болни. Това това прилича на сандвич, не на книга, извинявай. И кафе, той е червей отстрани. Червей отстрани. Буквърм. Това са шиари, това не е книга. Да. И гледай, гледай какво е насрал насякъде такива, направо по как може да са такива хората? Това прилича на нещо друго, с ви почва другото. Хай. Хай. Хората са толкова некреативни. Деца, учете се да правите интересни работи. Абсолютно. Като това. Има и танкове. Това е Холокост. Бързай. Вижте какво пише долу. О, боже. Зик с... Да, не знам. Гледай, какви партиха ли излизат? Това е Angry Villager. Angry Villager. Това е това? Моля. Бе, това е по-зле от мене, бе. Как това е книга, бе? Това какво е? Това е телевизор. Това е телевизор. Ще го чупя по-стърно, бе, за вас. Моля. Добре, книгите не изглеждат така. А как изглеждат? Тя да видим сега твоята много знайка. Много интересна книга. Аз не направих книга. Естествено, че не направих. Аз направих библиотека. Но яка библиотека искам да ви кажа. Има търт по средата, както да. О, Legendary. Achievement Unlocked Legendary. Какво значи това? Аз те го знам. Майсичките го слуха, да. Аз съм на 10-то място, 66 на жутки. Той 40 точки. Всички са ми гласували Legendary. Дъп. Вау. Значи Build Battle Winner 5 получих и получих освен това Legendary. Nice. Вау. Това не го очаквах. Дейм, Дениел. Всички са ми дали Legendary. Click to open, аз мога да отворя нещо. Мога да отворя нещо. Click to open the Hypixel leveling menu. А това между другото колко време ми отне да го направя, последната секунда редях вилиджерите. Такова на 5 секунди само взех вилиджер с панега и... Мене ми сега да се направя всичко. Ами, не знам, Файс, ние мисля, че сме справихме много добре. Абсолютно! Точно по темата. Преди... Онзи Крим, т.е. Спай, който прави. Ти. Аз мисля, че тук трябва да приключим епизод преди да е станало страшно. Да, нека го заплазим PG, момчета. Поделихме с по една игра. И в момента ще излязат линковете към каналите на тези двама прекрасни господа. Можете да ги натиснете и да се абонирате с тях. Също така изгледайте и техните перспективи. Линк ще има също така долу в описанието. До следващия път. Чао!